Марто сме в Черноморец. Точно сме на билярда, но дали сме точни на играта, сега ще видим. Играта на играчките. Според мен няма да хванем нищо. Марто, според тебе? Не, няма. Никакъв шанс, нали? 5 опита. Оле, това не иска да ни вземе парите. Между другото изглежда добре. Изглежда, да, окей. Да. Провери го. Аре, Марто, ти си надеждата на билярното общество. Ей, това прасето. Оу. Чакаме го. Айде. Не. С последни 50 стотинки парите ми за обяд си тръгнаха. Да се надяваме поне, че имам играч. Не, добре ми? Не, добре. Сега какво ще ядем? Пясък. Добре.